Здравейте и добре дошли в централата на RoboCorp. Горди сме да представим първото открито изпитание на новата ни операционна система, която е Да, добре дошли отново. Добре дошли в централата на RoboCorp. Преди 5 години накарахме нашите мили учени да използват учените си тикви, да се струшат от работа 5 години и да направят най-съвършените роботи в света. Ето ги и тях. Вау! Искам да стана робот като порасна. Искаш да станеш робот като пораснеш. Когато пораснал, той наистина станал робот. Публиката ще реши кои от моделите ще бъдат уважени с масово производство и кои ще бъдат отстранени. Екраните пред вас ще измерят мнението на публиката. Натиснете палец нагоре или надолу, ако харесвате или не харесвате модела. И чакайте, гласуването още не е почнало. Роботът, който най-много впечатли публиката, ще получи високата чест да бъде вкаран в масово производство, а останалите ще бъдат отстранени. Кой ще бъде вашият любимец? В първия рунд състезаващите се роботи ще покажат всичко, на което са способни. Чудиш се какво да ядеш, а? Виж какво сме ти приготвили от хранителната компания Долос. Машина за пуканки, която няма сложни копчета и ръчки. Казвам се Пук Жокей и се захранвам от ядрено вълшебство. Колко си мислите, че струвам? 500? Не, аз струвам 99 и 99 и 99. Но стойте, има още. Още? Не, т.е. да. Аз имам лице на робот, джентълмен, с истински човешки физиономии. Аз съм проект А90C блок, конструиран от ултраробот завод. Аз съм робот за тежка работа с цивилни и военни приложения. Имам мощна нанохидравлична обшивка за високи натоварвания. Здрасти, аз съм проект Кимоко. И аз съм механичен робот. Куче, мечка. Така че купете ме за децата ви и малките проклетници ще спрат да ви надуват главата. Аз съм безкомпромисно качество. Аз съм безкомпромисна сила. Аз съм продукт на Международната академия по механика и роботика. Името ми е Ирма. Прислужница, която безкомпромисно мие мръсните ви чинии. Глади грозните ви дрехи. И носи сутрешния ви вестник. Свръхмодерната лаборатория в Горно Бабия, а не скапаната лаборатория в Долно Бабия, представя истински робот Мано. Здрасти, аз съм Мано и аз съм робот. Нали? Гледай сега, шефа каза, че трябва да спечелиме този договор. Айде дайте ни пари. Бихме ли ви излагали? И така, да видим кои са вашите любимци. На първо място с 85% е страхотната Ирма. За нея са гласували предимно мъжете в публиката. Любимецът на децата Кимоко е на второ място с 62%. С 38% Блок, който се харесва най-много на майсторите в публиката. Леко плашещият Пук Жокей е четвърти с 12%. И кандидат за елиминация на последно място Мано от лабораторията в Долно Бабия. Но не се отчаивай, Мано. Дори и безполезните кюфтета като теб ще могат да наваксат в следващия рунд. В него роботите ще трябва да се бият помежду си, докато останат само най-силните. Но преди това трябва да станете носители на новата операционна система на RoboCorp. Дами и господа, приветствайте! Рудиментарно съзнание, версия 1.